пето място реших да поставя Nightwish Mortis, който е скин от Clash Royale и аз не съм много голям фен на Clash Royale и не я играя изобщо. Мисля, че този скин е забравен, защото почти никога не съм виждал да играе някой да играе с този скин. На четвърто място реших да поставя Star Poco, който е скин от Brawl Pass на Колет и е посветен от Star Park. Да, готин е, нищо че не се продава, но едва ли някой ще да си го купи и едва ли някой сега се сеща за този скин и едва ли би си го купил. На трето място реших да поставя Star Shelly, който скин е от 2022, даваха го безплатно в шопа, беше по случай за Коледа и този скин сега е много забравен, защото почти никой не играе с него и не знам дали изобщо някой го помни още. Да. Второ място реших да поставя Бейксел Барли, който скин не е толкова лош, но в днешно време почти всички не играят с него, почти никога не съм го виждал в игрите. В смисъл, да, но кой ще си купи такъв скин за слаб герой? И като за последно реших да поставя Caveman Frank, който според мен е най-забравения скин в Brawl Stars по мои случаи. Той е измислен в старата ера. Така преди са се обличали пещерняците и този скин не се играе сега. Не се играе, никога не съм го виждал, никъде в битки. Благодаря ви, че останахте до края. Надявам се да ви е харесало видеото. Проснете лайк и до нови срещи.